Чувал си магическите думи пасивен доход, нали? Пари, които работят за теб, докато ти си лежиш на плажа. Ако това ти звучи твърде добре, за да е истина, това е защото всъщност е така. Десетки гурута те бомбардират с послания всеки ден за нов начин да печелиш пари, докато не правиш нищо. Реалността е, че всички те лъжат и злоупотребяват с термина. Ще ти кажат да напишеш книга, която ще се продава докато спиш. Само че тези книги не се продават сами. Или да направиш YouTube канал, повярвай ми. Имам такъв и това е всичко друго, но не и пасивно занимание. Може да си чул и за всякакъв тип онлайн бизнеси. Например, афилиейт маркетинг. Да, можеш да препратиш клиенти към някакъв софтуер и да получаваш комисионна. Но когато клиентите спрат да плащат, а това винаги се случва в един момент, спират твоите комисионни. Въобще, изключително грешно е да се бъркат бизнесите, които са активна дейност, с пасивни доходи. А за неща от рода на криптоферми и други подобни дори не искам да започвам да говоря. Нека ти спестя много години болки и много загубени пари. Има само 3 легитимни източника на истински пасивни доходи. Даване на пари на заем, недвижими имоти и дялове в големи компании, които ти плащат част от печалбата си. Това е. Запомни го и всеки път, когато чуеш някой да ти обещава пасивен доход, филтрирай това, което ти казва през тази призма. Опитай се да разбереш това даване на кредит ли е, отдаване на имоти или земя под наем ли е, или е закупуване на дял в компания, която ти плаща част от печалбата си. Не съществуват магически източници на пасивни доходи. Само тези 3 категории. Нека ги разгледаме в малко по-големи детайли. Даването на кредит означава, че ти даваш на заем парите си на друго лице. Може да бъде частно лице през тъй наречените peer-to-peer платформи. Може и да бъде държава или корпорация, което става като закупиш тяхна облигация, което е просто начинът, по който се нарича финансовия инструмент, чрез който корпорациите и правителствата взимат заеми. И в двата случая ти получаваш лихва, която е твоят пасивен доход. Големият проблем тук е, че този тип инвестиция трудно може да увеличи богатството ти, тъй като когато срокът, за който си дал парите си на заем приключи, ти получаваш същото количество пари, което си дал първоначално. А за същия период инфлацията е изяла десетки проценти от тези пари. За даването на имот под наем няма нужда да говоря надълго и на широко, защото това е най-ясната и често срещана инвестиция за българите. Купуваш имот, някой иска да живее в него, ти получаваш наем от този човек. Лесно и просто. Проблемите обаче са 3. Първо, изискват се стотици хиляди левове, за да можеш да започнеш дори само с един имот. Второ, ако имаш един или два имота, ти липсва диверсификация. Това означава, че огромната част от богатството ти е концентрирано в един блок, в една улица, в един квартал. И ако местната икономика западне или в квартала се вдигне престъпността и така нататък, нямаш никаква защита. Трето, заради главоломното вдигане на цените и изоставането на наемите, доходността от имотите в последните години падна значително, което означава, че доходността от наем започва да става неприемливо ниска, сравнено с алтернативите. И последният легитимен метод за получаване на пасивни доходи е чрез закупуване на акции в компании, които ти плащат част от печалбата си. И не, тук не говорим за това да имаш дял в ресторанта на Бъртовчети. Говорим за най-големите, важни и продуктивни корпорации в света, които се регулират от комисиите за финансов надзор на държави като САЩ, Великобритания, Канада, Франция и така нататък. Компаниите, които са изградили света около нас и които произвеждат петрола, шампуаните, колите, компютрите, пастите за зъби и дори социалните мрежи, на които гледаш това видео. Казвам се Огнян Станоев и точно благодарение на инвестицията в подобни активи успях да постигна тъй наречената финансова независимост, което на български означава, че доходите ми от инвестициите са по-големи от ежемесечните ми разходи. Ако искаш да научиш коя е стратегията, по която успях да го постигна, те каня на безплатен вебинар, на който ще сравня различни инвестиционни стратегии и също така ще обясня как се създават парите, каква е историята им и защо вече не можем да спестяваме. Сега, доста хора ме питат защо вебинарът е безплатен, ти нямаш си друга работа и така нататък и така нататък. Причината е, че в първите около час и половина от събитието ще получиш доста полезна информация на темите, които вече споменах. Във втората част ще научиш повече за моята инвестиционна програма, в която помагам на хората да започнат да инвестират по начина, по който аз съм постигнал своята финансова независимост. Дали ще се присъединиш към нея или не, си изцяло твое решение, но дори да не го направиш, смятам, че ще получиш доста голяма стойност само от първата част. Преди да натиснеш бутона и да се присъединиш, трябва да направя следното предупреждение. Това не е бизнес обучение, не е обучение как да изкарваме пари онлайн и както и да искаш да го наречеш.
В вебинара ще си говорим за инвестиране, което е начинът за натрупване на дългосрочно богатство и получаване на финансова свобода и независимост. Това означава, че вече трябва да изкарваш някакви пари или поне да имаш една сума, която да инвестираш. Когато хората чуят това, автоматично започват да си мислят, че трябва да имат десетки или даже стотици хиляди левове, за да започнат, но това въобще не е така и на обучението ще ти покажа защо. Но идеята е, че дори и 100 лева на месец да са, трябва да имаш възможност да спестяваш някаква част от дохода си или да имаш вече натрупана сума. Ако нямаш никакви пари и си на нула в края на всеки месец, за съжаление не мога да ти помогна и от уважение към времето ти искам да ти кажа това предварително. Инвестирането е игра на възвръщаемост. Дори и да правиш 100% на година, 100% от 0 лева е пак 0 лева. Но ако имаш някаква спестена сума или можеш на края на месеца да спестяваш поне някаква част от заплатата ти, то те каня да се запишеш на вебинара чрез линка или бутона, които са някъде около видеото. Ще се видим там.